Сива продължава темата на живо сега. Диди, здравей! Здравейте! Както чухме в репортажа на колегата Кристина Албантова, наистина свободно се продават тези вейпове, най-вече в социалните мрежи можем да ги открием. Те се поръчват съвсем свободно и се доставят с корейски фирми, като се тиражират като абсолютно безопасни. Но дали това е така? Ще разговаряме сега с помолога доктор София Ангелова. Добро утро! Добро утро! Виждаме ги постоянно в социалните мрежи. Те са електронни цигари с наличието на канабис. Обаче се тиражират като безопасни. Така ли е и какъв е ефектът всъщност върху нас? Изключително сериозен е проблема в обществото, тъй като последното голямо национално проучване на Националния център по обществено здраве към Министерство на здравеопазването показа, че най-вече младите хора пушат електронните устройства у нас, а електронните устройства са заляли пазара между 25 и 35 годишна възраст. И когато ги питат защо пушите, те казват защото са атрактивни, защото са безвредни. Аз не бих казала, че са безвредни. В случая, това синтетично вещество, което се оказва, че е аналог на тетрахидроканабинола, съвсем не е безвредно. Нека да припомня 2018 година, как пострадаха 48 щата в Америка, с разболели над 1000 души, от които отбележете с тежки токсични пневмонии, с тежка дихателна недостатъчност. 26 души загубиха живота си, от които 80% са под 35 годишна възраст. 16% бяха под 16 годишна възраст. Ето това са младите хора, пострадали от тетраканабинола, който беше намерен в електронните цигари. Какъв е неговия ефект обаче и как въздейства? Чрез CB1 и CB2 рецепторите той въздейства върху централната нервна система, върху гастросистемата, върху масната тъкан, черния дроб, изобщо върху целия организъм. Какви са проявите? Ще ми зададете този въпрос. По отношение на централната нервна система, когнитивни прояви, може да има и кратковременна загуба на памет, нарушена концентрация, нарушена ориентация. Това се рекламира като съвсем безвреден и че може да се шофира дори след употребата. Абсолютно не съм съгласна. Тези хора, които употребяват това вещество, те стават опасни за пътищата. Ние видяхме в репортажа хора, които пушат и шофират, тъй като се нарушава тяхната концентрация. От друга страна, промяна в емоционалното състояние. Някои стават умаяни, докато други са изпълнени с чувството на страх. И още нещо. Тахикардията, хипотонията, т.е. въздейства и върху кръвоносните съдове. Разширяват се зениците, разширяват се артериолите на конюктивата и те стават с зачервени очи, така че има вреда определено и позволете ми да се обърна с послание към младите хора. Нека да пазят здравето си. То е най-сериозният ресурс, който държим в ръцете си. И да знаят, че белия дроб се развива до 25 годишна възраст, след което започва да старее. Колкото повече токсични вещества му да подаваме, толкова по-рано остарява. И затова дарете си свобода, защото да спреш да пушиш означава да бъдеш свободен и да бъдеш здрав. Много ви благодаря за всичко това, което казахте. Много важна информация. Въпреки, че това се тиражира като съвсем безопасно и дори легално, това не е така. Както и обясни доктор София Ангелова, при употребата на такива устройства може да има тежки последици за здравето ни, и също така наличието на канабис или подобно на канабис вещество изобщо не е легално, така че каквото и да видим в социалните мрежи, преди всичко лична отговорност. Яна, благодаря ти, бъдете внимателни. Разговаряйте с вашите деца какво използват. За ползите пък от образованието ще говорим след 9. Как един умен човек спечели 20 000 лева. Васил Гюров, познат като изпълнител, емблематичен, участва в предаването Стани богат. Това обаче след кратко прекъсване. Среща, която чакаме с нетърпение. Разделяме се за кратко и след това новините си Ивайло Везенков.